Ahora, vos utilizas. ¿Ya? Слушай, я куча тут на горе, а? Да, ведь по YouTube, по Instagram. Нали? Всеки ден! Ей, то път ще сложа балончета да ти. Всеки ден! Даре, байче! Пътите, пътите, пътите! Ей, ще си готвиш балончета, бе. And I feel good! Това ще трепери много. Дай ви покажа какво ти се и покажа какво се случва тук. Добре, ай, то свърши. Мина, замина. Youth Connection, я виж. Ютуба в това, Инстаграма върви ли? И ще имаш балончета, аз сега рек. А, бот всеки ден! Точно едно мел, какво? Да, бот ти кеп. Мисълта за теб, и да се чувствам добре. Абе, върви ли инстаграма, тук ми го пише това пюр? Добре, това ще го спра. Това ще го спра само да рестартирам. А, пишете ги после тия работи, пак че не ги видях. Спирам го това само да рестартирам. Абе, може ли само да си изключите wireless, ако сте вързали, защото няма интернет за това? Аз даже не знам къде ми е телефонът. Айде! Люде, го търсиш вече, мой! Хе-хе, тия балончета, но е. Какво става, пичек? Ей, сега само да пустиме инстаграма и ще ви кажа здрасти. Топа сме цялото Da Studios, целият Da екип е тук. Ще ги видите от време, време ще идва тук. Така че изсипайте си пиене и да почваме. Мат си е починал. Балончетата са тук, кефат ли ви балончетата? Айде! Не, дай да търсиш вече. Хе-хе-хе! Пак Pure Connection, не мога. Брутална забивка в този инстаграм, ка? Не мога да се разправя. А? Аз съм го познал, ама той заби. Ако не знаете какво е това, това е Лю. И ще го виждате доста често в това лайф. Ме притискаш, не мога, аз съм малък, много май сам.
Хора, които са тук в Инстаграм, по-добре отидете в Ютуб, защото тук нещо май забива. Ако ви забива, да? Мога отидете в Ютуб, в канала Дули и Мати и там да гледате. А това е Пепо Каспара, а това е Сиджей Мати, а това са балончета, УСК, а това е Елиза. Кажи само позицията, кажи какво правиш. Да, да. Ели е социал медиа в тази студио. А кой е друг? Ява, бе. Ява за малко. Ява за малко. Ява, ява, бе. Ава ти с прическа, бе. Ари, бе. Ари, бе. Издача, ева. Издача, ева. Не, се плачеш. Балоните пребавали качеството. Балоните пребават качеството. Махам това. А това е ми така. Опа! Мале, Ивака ми звъни. Ивака ми звъни. Имахме гост, който беше в притото сега и си забрави зарядното и Ивака отида да му го кара и ми звъни, ще трябва да му дигна май. Как ще стане това? Какво бе, искаш да влезеш в лайфа? Ще те няма. Мило Мишленце, чай да го видиш. Си прави се лаш, бра. Кобле трябва да дигна на Ивака. Ивак! Да, се плачеш хома! Айде, мойто момче, айде кажи му пак. Браво лайф сега, как ти говоря сега? Айде, ще ти правя телефон. Ще ти телефона. Ще правя телефона. Чули? Как ще ти телефона му звъниш да го питаш къде е? Давай! Айде! О! Е, ти се лоя. О! О! Айде, привет! Ама, как ще ми спрят телефона? Ма така, като имаме даме, да се пробойте. Не, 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 няма проблем. Мога да се включи бе още. Я ви сега върви ли па? Златите момчета. Отбора за милион. Всяка хиена чака. Да и дойде няколко стотака. Да играе. Да не ляга. Ден с мартфон. Наброяча е мастър карт и не мога се оплача. Носа играта, водя го играча. Опани, опани. Няма да ги плача, няма да ги бавя. Карайте са бити, са пари ще правя. Аре готово. Винаги че се е хепи ауа. Торките в повър. Тапо си пауа. Ако дойда, изгара твоята. Нека е волята. Сипай си. Тя е човек, щурбики, чужбики, нека не е хубаво, ще спра на аварийки. Очи за салелуя, намасте, с кой ти е най-добре, с нас ти е. Пак ли е умения на тази да погаза, пак на матраки, лодки, чуки в таза. Всяка хиена чака, да и дойда, няколко стотака, да играе, да не ляга, без мотфо. Съдам за желязната защита, като той болива. Цена е ступата, бъдеше стона. Очаки чани кръста, кръста, кръста. Джоба си кърдат на става хуба. Това е всичко, че алгари, и да съм фолс. Имам да ги дразне, да го стъпам. Angry Birds! Nobody move! Nobody get! Шоти ми! Това ти покажи на моето токито. Много ми е готи, да учите ми са Токио. Да, ти мака, няма да ги чака. Виж мака, мака, всичко е така. Залезуя, намасте, чакай да ме лема, помърди се. И токи му заби, режим саби. Ай, това ще бъде са мака. Всяка, хиена чака. Да и дойда няколко стотака. Да играе, да не ляга. Dance, motherfucker, dance, dance, motherfucker.
Pa što oni su makali te, evo? Ao, strah ti mi ovaj foru, molim uprem, ne znam, da bi nešto. Brzo spri. Da, ne. Ajde, gledaj, prvo se. Evo, da, manas. Manas. Dare, DJ Mati. Здравейте, пичаги, здравейте, приятели, здравейте в Instagram, здравейте в YouTube. Аз съм Дюлю и Кам, на здраве, на пусне DJ Мати. Това е Пепо Каспара, а това е Симов Детомина. И ние си правим банкет, което да ще празнуваме това, че сме си заедно. Здравейте, еле, ласка, кажи ти малко. Ето, така, си бей си по нещо, на здраве, Иване. Си бей си по нещо и просто се забавляйте, защото това ще правим, ако очакате нещо, кой знае какво остане. Нека да кажа, че няма стане. Ако сте писали, музикални желания в YouTube community-то, значи Мати ги видял, ще ви ги пусне. Ако не може и сега да ги пишете, но ако ги видим сега, сори. А това е Хаджи. Хаджи е позиция мун. Това е Хаджи. Хаджи е позиция мун. Тъжи за втаска. Ето, да видите. Да? Айде, бачи. Айде, бачи. Айде, бачи. Айде, здраве. DJ Mat! Let's go! Дай там се пага. Давай, дай, хуйли. Педро, дай то танце, аз тук, къде бегаш? Аз тук, Педро. Калиенте. Пак искам да разбера от кои градове сте, искам да ви пишете от кои градове сте. И изпарите едно по-зрени да дам. Градове, държави и така нататък. Предния път имаше хора от 5-6 държави и 30 града. И да знаете, че коментарите изчезват. Така че пишете каквото е кем. То се не мога да ги видя. Добре. А това е Мемо Морено. Покажи се. Ето, питахте дали мога да дойдат мембъри на такова. Не, не, ето. Ема етапа са. Това не е мембър, това не е приятел. Фрица. Мати, дай там. Ние трябваше да го шернеме това, предния път не го изшернахме даже. Айде! Let's go! В момента ли си? Яви ся! Имаш проблем с телефона. Има ли звук в Instagram? Искам да разбера, пишете отдолу. Чува ли се добре в YouTube? Също искам да разбера, пишете, моля ви се. Явно се чува, защото вече си правят подали хората. Хиляда пъти, хиляда. Бък, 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 де е ваш. Обаче няма звук. Затварям тук тогава. Добър вечер, пригответе му словете. Бързо ти си.
сияри глупости на смисле, то по принцип не е вредно. Браво, е, мълчо! Ако пенсионите не са пълно потребете, и не те да спориш мене, пак си пил. В твоя случай маската е секс апил. Не, какъв ти проблем? По-добре не питай. Мълчо, аби сега има ли зуб? Няма никой. Само на татара има видими резултати. С това вечер просто пиват на хидрати. Това е тясно. Не това. Това е тясно. Това е антитяло. Има ли? А това е Ема. Оооо, дейм! Как? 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 Айде не на мене тия, дай ми на хартия, доказателство, че няма епидемия от тъпотия. Ей, тук тия я лекуват с ракия, спирай трябва ти магия, против гърматия. Ориентирай се по интернет, промира на блеги на плаве, като хартия. За твоето бързо ресторанти и кафета, ям повинно са основно даншета. Тия хора там са нагли, но толкова нормални, искат да работят с мети, колко са нахални. С дискотеките проблема има две страни, без дискотеки щехте да сте тестени. Идва карантина, искаш съставките, идва и ваксина, питаш за съставките. Твоя проста е срамота, да даде такъв въпрос, като знам какво вина през твоя нос. О! А не бе! Да, песен според мен няма да стане. Има ли други? Това е хубавица, как дейм. Няма никакви стъпки с гаджет като гъм. Значи трябва да се заемам, работи за много интересно. Тази промотира някакви чайове чудесно. Къв гивауей ще направя вечерта. Но първо да подходим към сериозни господа. Реаквам на сторито, пращам емоджито, селфита, лайквам едно по едно. Качвам критиката, тя лайквам и снимката. Лайквам и снимката. Това става, преди кого правиш рубиш. Шаря на такво, нека да се попесиш. Лош по-чарова се обредния. Плана ми се прави, че с тебе е следния. Малко танци, малци, после шаба-даба-ду. Ду-ду-ду. Шаба-даба-ду. Ду-ду-ду. Шаба-даба-ду. Така, въпрос. Тая песен убива ли купона? Искам да напишете тая песен убива ли купона. Малко, а, малко, добре. Не! Какво става с този инстаграм, всичко да рете? Защото като гледам, ютуба си е тъмън. Как? Така, искам да знам дали имаме, някакви, някакви хора, които празнуват рожден ден, имен ден, някакъв друг празник, някакво момче се е родило дете, примерно, това си е банкет. Без айря. Нека идеме в по-секси хол, нека видим стоката от Мексико. Абе, лако, бей това, бе. Виж как ще прави сега. Лици, ай, бей го. Бей го на себе си. Палми, малки, чашки, драсти, джипси, как си? Айде, бакли, намерете си доячи. Вода не кокошопски мариачи. Не познаваш я сам була фулклорен. Пай нагли на всичкото отгоре. И твоята майка също. Дай на мисли, че сме лъби. Айде, бей, бей. Ей, този инстаграм няма да стане, отидете в ютуб. Явно няма да стане, постоянно се бива това, отидете в стрима в ютуб. Тежко ми е направо, не знам. Знам колко момент ще взема собата. В Тихуана лежа
Сред булевард, не е Гурко. Аре би чаги на здраве всички. Аре Лондон! Добре бе! Чакай да видя откъде сте. Тихо! Идва Чичо Пепе Лопес. О, нас колал. Да. Искам да разбера откъде сте, пишете откъде ни гледате. Моята майка също. Твоята майка. Дули мати да банкета, не бе. Знаете ли защо викаме, а не бе. Защото сме, да. Бери, уоо! Водка и бъдиме. Хубавата прическа е Монч. Много кънри бе, да, това от другата коса. Как? Ева тук, ела сега. Скачи, скачи! Let's go! DJ Mati! Никъде няма звук. Е, гледай, аз съм го увеличил на макс. Yeah. И тук той сме спрели. И хората ти пишат, ти не виждаш. Аз ги питах 5 пъти, бе, стига, бе. Пати, почни от първата песен. Как така няма звук, бе? Не, да имаме Инстаграм. Постави Инстаграм, той лови атмосферно. Лови атмосферно, вик. Добре, а това има ли звук? Има звук. Абе, има звук, пишат хората, бе, човек. Махни, няма как да има звук, защото тези жема е пуснат. Изкарай жема, ще имаш звук. Топът съм аз, бачи! Топът съм аз! Всеки път, тихо, не дей. DJ Мати! Хайко! Айде! Едно, две, три! Аз викам дано. Той Инстаграм няма да стане човек.
И тя си пада по него. Пари, пари, тя е око. Как изглежда вие, което е снимане. Няма, няма, Покажи се, искам да греш, искам... Едай се едно, ще оправяш нещо. Ще ти готов, психопат. Дай го, дай го, дай го, дай го. Представи си това, се стане пред тебе и ти прави такъв с камерата. Като снима, защото той снима влоговете. И като да стане с камерата и ти видим. Давай, лам, кажи, лам, кажи. Ще става пред тебе и ти вика. Ще кажеш някакви тук. Кажи две думи. Какво? Психопат. Айде! Ку! Ку! Мале, много е време, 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 трябва да спрям, то не мога да се сдържа. Това не значи, че без сърцети. Не би не играеш, беше това игра, но да спуснат ти завърси. Let's go!
как да направя да не е така. Всеки си готви музика. Признай си мисли, че е само една. Сега ме гони като наречен Бензема. Всички! О-а-о-е! О-а-о-е! Тук се запуха е вера. Такива смеси от рано. Ето тук вердова вера. Злати като е рано. Тук се запуха е вера. Аз сте нали толкова, после я питайте как изкарам аз по 2 часа. Знам, че не си като другите мацки и знаеш, че няма цел в думата адски. Има повече капи от рисото, мръзнам от бот, неколото тя е пърм харбър, ама моето не иска да не е за мръзното. О-а-о-е, о-а-о-е, let's go! Тук сте само хайбера. Няма да ви! Дай сато дури си го е правил, не? Тук сте само хайбера. Не! Златникът е Елдорадо. Всички! О-а-о-е-о. Пак става. Нямаш идея за
koje bih ubila u kratu. Nemaš ideja nikomu sa njima. Това е стирка! Това е бобле. Или е стирка. Диджей Мати! О, това ще е яко гейс. Не очакваш. Адка, адка, покай. Cosa, come prosa, come cosa, ma come cosa, ave cosa, sicurosa, ave prosa, mi ne testa e non sa, e cosa, come prosa, come cosa, ma come cosa, come cosa, con le cosa, come cosa, la volta in prezzo, dai te, sono dopo, gradina, ah topo, avete già hotel, c'è già cocktail, c'è già muoto, vedo una sfarciata iscri, e na mi vleze fucoto, nemo, спряхте да го правите, нали? Айде, айде. Дули, гърда бира! А, добре. Не, не дей, той погледна и ста бира. Имаш мазно? Някъде. А, няма! Тук вече е опасно. Аз съм бро. Отварям коронка с лимонка за свежест. Малко разтегнем погледа.
Deixa se fosse vento, casa criar uns carena. Tô mandando me falar essa bala morena. Rouba de somente um piano, uma pica. Está a mira, corpo, outro mundo fica. Jacataracata. Os caras começam a salto e para toda a bola, Zamalco. Passas café, torre, que vocês podem tomar. Eu tô entendendo, ele não é uma cobra. É mal, eu tô dormindo em casa, no trato das preches. Não, eles nas metem com mira, que fecha. O fogo estava que disciplina. Ai, Deus! Rouba fome estava que disciplina. Rouba fome estava que disciplina. Rouba fome estava que disciplina. Deixa eu dar bom bom bom. E caso vamos sim na bom bom. Rouba fome estava que disciplina. E te acordei o tum tum. Você veja o som que eu vou continuar agora que é pegada. Opa, opa, are să discuți un pujevat că n-a țet de gură! Cu, cu! Un cuvor că se venea mă cac de spazi. Ce bătați și în casă. Tu crei, păi tu că te-am zis și mezeu. Asta o schimbe și най-добре даже. После ти го виж двамата с мен, само аз се виждам. Малко цигарче, месеце лука, ма помоли за шумарче. Може си те най-готива да се вас. Юли, ма ти дава кет, Инстаграм, Ютуб, Ютуб. Специален поздрав за Жери Косова, женката от екипа, която не е тук. Хей, хей, хей! Това е най-големия фен на песните! Чашата е гръмна се топи, искам да си мисля, че си ти. Верно е.
Ши-ши. Чакам я да кажа, дай вече знам ту. Няма пардон, сега вода. Алга сани цяла нож в судом. А не бе, а не бе. Имам цялото време. Кажи на какво е беме. Каквото решиш, ти си щарка я гниш. Няма ме звън, не бъчиш, че дръпна ли изгадиш като пашиш. Вече е така, значи слепота, искам ли сега ще те имам. Пусна ми това, има ли файда, искам да не мога да те имам. И манията, компанията, всеки жертва на желанията. Здравей всички! Грешки носи от садките спомени. Сега си припомняме, че всичко се промени. И всички рани ги лекуваме. Специален поздрав за Симбат, Сези и Грингот, които направиха тази песен. Кю, кю! Ооо! И за Степин Късев, разбира се. Мамба, мамба! Мамба, мамба, мамба! Мамба, мамба, мамба! Мамба! На лайфове си така трябва. Мамба, мамба и вие. Диджей Мати! Браво, Мати! А сега продължаваме така! На здраве всички! Добре дошли! Диджей Мати! Нещо старо, искам да крещите у вас на това! Диджей Мати! Върни, върни назад, даре да придай пак. Пускай бита, като цифра, време съм на крак. Влизам в този трак. Шейк, мани мейка, шейк, лочо, мама, гиве на късо. Вземи тоя шит, влизам ти на фит. В нов фреш хит, стил, бил, бит, бандит. Вика, шото бе, брато, аз ще вика мацки. На битери краски, знаеш как е градски. Дай пет, пят и три, трака усили. Танцувам слад и леко в стил, бънти, да би. Баш майсторите за тук, мери ми е. Ако питаш мен, да те баш. Луди е поет, аре дай фонс, после сме матрак дует. Фейс мод рэп, just like that. Съм добре познат, на ти целият ти рэп. Мемо всеки път се опитвам да се скрие, бе то някъде се скриваш. Аз си били, сме свели на светлини години. Аз съм космонавт. Утро се доважна. Мамба. Това е като черна мамба в пътен. Мамба. Уиски валем с голям тандем. Уиски отхарем всичките за мен. Уиск купатен, уличен бизнесмен. Виж го бе мен, понеже съм джентълмен. Ще взема да взема жена ти леко с мен. От схема на схема търса леко. Приятели, ако ви кеми това, което правим, искам да виждам чаши. Ему ти колко са чаши, как ти казвате на здраве. He's got me going. What you gonna do now? What you gonna do now? Сели е върдал! На здраве, на здраве! Е, узи курс! Много изнаглял, мисля, че то съм игал, с бези съм заполял, от това съм съвъртял, бял и побелял. Бум! Пау!
Hej, na zdraje, na zdraje, na zdraje. Money in the bang bang. Bum, dobré, kuku. Ej, baki, jak je jde. YouTube je tva, bum. Na zdraje, na zdraje, na zdraje, na zdraje. Čekaj, dvě kaj, čekaj, dvě kujste. What you gonna do now? Reca, prece, ka prec, prec. Bum. Na zkazak, bum. What you gonna do now? What you gonna do now? Sedi jako znao. Veče sam igrao i kazaku. Pa! What you gonna do now? Sedi jako znao. Veče sam igrao i kazaku. Ha! What you gonna do now? Sedi jako znao. Veče sam igrao i kazaku. Pa! What you gonna do now? Ljubaka na zdrave. Atanase na zdrave. Ole majko. Pupova na zdrave. Ljubak, Reni, male, ne mogu pročitati. Majko, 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 majko. Evi ta pesem je pozdrav za vas. Čakaj da kažem kako na njakoj. Na zdraje Mariče, na zdraje Deni, na zdraje Katerina, na zdraje Jordane. Мастикът камби, чушки, палатка, комби, дружки, вълни, цици, цаца, спиш муха, каца, заповядай сряда и вземи се виличка, миличка, да отидеш ли за биричка, пичето, което бекае в морето, горе да не Ligena mi svrši, ne znam za vas, za moje ligenci, pač. Povisoko ponadore,
повече по-много, по-богато, по-голямо, по-добре, по-много. По-велико, по-красиво, малко по-такова, бъда бело, по-широко, опаковано, готово. По-любимо, по-активно, по-необходимо, по-напред, по-набързо, по-веднага, по-живо. По-велико, по-красиво, по-чисто, ново, непременно, по-такова, опаковано, готово. По-високо, по-надоре, повече по-много, по-богато, по-голямо, по-добре, по-много. По-гледай се, послушай, по-разпитай, помолчи, по-танцувай си, почакай, наслади се на момента, за момента. Оу! Моля се появи човека, който снима в клип, ела тук се поръжи. Ето това от чести, ето кажи за клипа. Това ще поизмети за Любо! Загнера пряко, точки събирам и трупам бонуси яко. Но погледа ми намирала мишена, все пак актьор съм и... Тебе накрая боли, чувствам се загубен яко. Толкова много задачи, имам. Толкова много решения, толкова много въпроси имам. Толкова малко съмнение. Заедно готов съм да се обзаложа и двамата мечтаем си сега да ти го... Така може, така може. Много поздравени за кукушките и за Руди и за лъчката. Към се пряк път, към сърцето ти пряк, към сърцето ти пряк, към душата ти пряк, към душата ти пряк път. Но ти ми каза друг път, о не, не, не. Към се пряк път, към се пряк път, към сърцето ти пряк, към сърцето ти пряк, към душата ти пряк. Ти си мислиш, че е сингъл, обаче тя е албум. Такива ги е имал, ти си парче от глаза. Не иска нищо за сега, тя не е шега. Крака е беля, към нея няма път и трябва да си с хак. Крак, за ръко мислиш, че ще откриеш път. Търсим крак път, търсим пряк път, като сърцето ти пряк, като сърцето ти пряк, като душата ти пряк, като шорка ти пряк. Така че следете какво се случва. Най-вече Инстаграма е редова. Да, ми от любимите, брат. Много пиязва. I am the feeling. Не следете текста, защото ти Шури казва. Само припева, само припева, същите припева. I got the feeling, че ще пием цела нощ. I got the feeling, че ще дейси за нескош. Oh no! Yeah! И сега. Bounce. I got you.
Липсинка върви ме като мига лапата, нали? Мале, това е Симов, без шапка. I got the feeling just your dancing's a rush. Oh no, yeah. I got the feeling just your dancing's a rush. I got the feeling just your dancing's a rush. Oh no, yeah. Едни партите, които се казаха мъжки празници, изглеждаха по същия начин, само че в заведение. Решете дали искате да се случи това нещо и да правим мъжки празник или банкет в някое заведение с малко хора. Примерно 50 човека. И 5, айде. Макс, и 5, само наши. Това ще бъде скъпо, е. Супер чат, как се прави това вече? Я питам Бога на Ютуба как се прави. Буде пустим Бими. Аутрап Бенг. Това е човек. Преди някакви ликове да го чуи първо така. Бими, чай ще му кажа на мате. Бими на бур. Така, искам останалите, които са в... Това в коментарите и в чата да кажат дали е окей да пуснем песента на Бими на Бут и от Трап Бенг. Абе! Дай ми да ги черпа, дай ми да ги черпа, докато изпада касата. Дай ми да ги черпа, дай ми да ги черпа, докато падна под масата. Ако има хора от Видин, да знае, че в петък, защото сме в Видин, в Инфинити, петък сме в Видин, в Инфинити, разбрайте. Инфинити. А не, бараните. Как да ти кажа, бе, бако, че е от тогава и крако. Черен път ми е върху, жена си си в никога, не си за ръко. Аре да си кажем адресите, да си разменим интересите. Петък! Не спи на преграда, защото не спи, само завесите. Дай ми да ги черпа. Как? Дай ми да ги черпа, докато пада под масата. Дай ми да ги черпа. Че го правя тактично, за някои не е прилично, шот рапо ми идва първично. Ако не можеш, не дай се захваща. Преди употреба разклаща, след употреба се плаща. Песните на скандал ги разпраща. Виж кво, няма проблеми, не правим сцени, да влизам у схеми за те. Как се пуска този супер чат, бе? Да се помяташ салфетката, казваш това, което правя, че е лесно. Като майдапите за фити не е смешно, фото ти рекаеш се е неуместно.
нещо хубаво. Дай ми да ги черпа, дай ми да ги черпа, докато падна от маса. Да бъдам соста, няма. Давай, давай. Не, не, лъстия, но това не е хури. Това са суперчата. Който каза, че ще трябва да го пуснем другия път, защото по някакъв различен начин е забравял, така че на следващия банкет ще бъде това. Аз да разберем кога е следващия банкет, следете инстаграма на Дули Мати и комьюнитито на Дули Мати в YouTube Games. Хайде! Хайде! Ra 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 ra
топлещи. Сядаме мара и стрепе сърцата. Поръчваме за мене и проклинам съдбата. Трепаме на картите на глъка без боби. Да на изток не поправим, нас ли зароби. А някой пат да под няколко часа намалиха парите в това. И тога тите понякога плачат. А на нещи огрея дитри кучия. Кучия гъс! Да, гъс! Минава болите, по масата пазят па много вете мули. Ти сами тук поглеждаме боби, дай да палим гумите и към хабай. Хората на запад, колко има, само за час. Колко мъчи тука, с тия парички, кафете ще жури, четири пети. А нека работят здраво на гумите, не се става така лесно човек. А ние с боби работим на себе си.23
на тия камера, сърки е солен. Искам те до мен, искам те до мен. Окей, представи си ме така. Прекъдна морето се спира в ръка. Налей, намели брати по една. Благодари за чемеца! Трябваше да викнем чембе. Май пак ще отскоча до бара и глед. Yes, sir, Zeri, A-L-X. Та когато дойде лято, брат, е направо мирам за секс. Това внимава, разбира, експедиентата. Защото прази сметка на контентата. Да мана ми диетата. След третата фотка и с отнели на мутка. На всеки походката е като на лутка. Отявяваме гонка само за яки мадами. Има награди, който бръде се опати. Окей, представи си ме така. На брега на морето се сбира в ръка на лей. Намери брати по една, яко време на купони става чудеса. Окей, представи си ме така, на брега на морето спирам в ръка на лей. Намери брати по една, яко време на купони става чудеса. Цела година ми е петък вечер. Черпи ми сърпичетата, солен петър. И тая емблематична песен. Клеят се катрици, ах леле. Белуските хубавици спиши преди фурор. Не знам как ме рише, о, не куро. Пак студене, развивам, когато той да трене за понче. Разпали се добре, питай умова, беге и Гьорче. Искаш ти като, ще ти направя още. Къде тръгна по гости, едва ли некои ще ти прости. И се седна тук бокал, тива ти ръкал и нищо бяло. Като бе на спейс, нека ще ти намалял. Ще вчера тя не се позиция. И като некои хора нема да се скрие на у нас. Е, имаме рожденник ли бе? Чакай бе, Мариала има рожден ден, Мариала си рожден ден. Кого да поздравим, кажи? Ай, ще следа. Това ще го проследя вече, обещавам. Плен да е много ясно. И без това. Let's go! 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 Let's
Yeah.
ne, кога да чака да иде, да свършиш да манде, може да си тръгнеш манде, кога да чака да иде, казах и да тръгва, Това е два на банкета, да?
си представя, че ми тебеш водите без патрени пилите и езика му спете, а ти си вместе,
Да била честно, да ли била страстно. Я здесь все опять, выбирай куда. Между нами вне сейчас века. Между нами будут города. Между сердцем и душой сохрани меня. Сохрани меня. Среди любовь, как пепел и песок. Как незабытые мечты, в которых не будешь ты. Шипится любовь, как пепел. Я буду скучать навечно. Не говорю одна. Это не всегда, это не всегда. Шипится любовь, как пепел. Я буду скучать навечно. Я могу, я Исландии чекаю. Окей, палево. Помолево. То после, като се качиш, ще го правим. Ама сега сега. Да, ще идваме в Лондон. Където там, как беше бара? Рио? Качеството е лещо. И ние сме лещи. Какво имаш предвид? Какво имаш предвид? Това е заради лампата, защото мига и не мога фане тук. Какъв е този ръска? Нека всички те знаят, но ми е битно, какво имаш предвид. Битно, какво имаш предвид? Нека сега с пари, битно, какво имаш предвид. Битно, какво имаш предвид, маршо. Я съм махай, и го духай. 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 Можеш да си завинаваш. Нямаш нищо, което искам, че да ми го даваш. Просто как я караш, кома занимаваш. Не ти търся вниманието, ма трябва да внимаваш. Как да съм влага, че не съм да чу. Ей, няма да погледна с гила, как съм за мадру. Ей, целя съм добрина, ама не съм групашко. Ей, гледаш ме студено, ама гледи ме майку. Тия парцален на гърмяни. Винаги съм между двама като гърмаяни. Слуша гръцко се, но се казва Яни. Виждам я, че ще бръмче, докът си за Яни. Нека свършено е с нея. Щото свършено е в нея. Чувам се с нея. Не съм гледец, съм апкея. Прав съм бахти по бъстите и със всичко се гордея. Нека всички те знаят, нали? Битам, кво имаш предвид? Битам, кво имаш предвид? Можо. Нека сега с пари. Битам, кво имаш предвид? Битам, кво имаш предвид? Можо. Чакай. Позри за лъчи! Зарали! Сериозно ти го говоря и не знам, що ти е смешно. За теб готов съм да откажа. Енергия лето спешно. Маре! Като ли върна? Явиш, явиш. Не мога обаче за ете. Не, даме. Моя човек, сори. Това е макай си, край си човек. Хубава е, ма, да? Звънна на шеф Петров, е. Тя иска като ферите. Брай, тръка, тръка. Сериозно ти добора и не знам, що ти е смешно. За теб готов съм да откажа наргилето спешно. Ела сам да те фана като Оливър Хаун. Ей, ей, ей!
10 януари. Як? Само пияници. Здравей, Иване! Специален поздрав за Мончо. Той го няма. Дами и господа, искам да ви покажа хората, които стоят зад прекрасния ланшот. Пепо и Пепо! Пепо и Пепо! Сори, трябва да трябва за нея. Съм бея, за това сега да болея. Само църкам, припея, пак и пак сме на тега. Съм бея, съм бея, за това сега да болея. Само църкам, припея, пак и пак сме на тега. А, кой ти как за черен става? Поздрави от Силен!
град от пленето. Това е само за теб. Като те края не разправиш, дори да ти трябва да го правя за теб. И да не съм млад, като всички други няма, ти има само за теб. Когато всички тръгнат, аз оставам с теб. Няма драма с нея, всичките фасони ги знам. Видиш ли ме на партито, микрофона ми дай. Обещал съм да съборим и купона до край. Споко всичките идиоти със нас. Това е любов, е кристали, бей ни водка с раз. Колкото толкова пас, да ни говори дебат. Няма да се плаши, да бъде за нас. Няма да се плашиш, лякото работи за нас. Върта става, като става. Това е само за теб. Да здраве на всички! Жените го бе така! Няма ядове с нея, ми е топа. Що ме привлежа, ме бие тока. Мина ли събира погледа на бока. И се чува мале тая жестока. Изнало е да скажа, че е секси. Тази пико прави го за селски. Тя е колко кола, ти си пеци. Ще се смият, кой да я наричам пеци. Дръжете гора! Да се плашиш, лятото работи за нас. Пък да става, каквото става. Това е само за теб. Къде краде разбра. Искам само да ти кажа тероеро. Направо си го кажа.
наречем гейстъшите. Гейстъшите, цвалчета и мухаме. Не возим, а возим и ми подутарим. Отиваме на гости на търнски поляри. А добре дошли в работата си една. Вече си пък по-дома, само чака на пента. Руби за гейстъшите са разпарани. И както ми реги, добре заварени. Тук утрирам, има твърде много среща. Колалор има дай, ли пигава си нес. Когато съм помогна, се чувствам живи горе. Пускам си обява, отъска съм свободен. Да, и точно за това свети на гости. Разпани се брата, ти ме ти опусти. Шива ли ма дай, много ми е чудно. Тът се е забързал, а на мене ми е мудно. Как? На мене ми е мудно. Много ми е мудно, правим да в тази. За гейстъшите, за гейстъши, повтарям гейстъшите. Тогава въпрос за купони, бейбе. Мери, бейбе. Правим да в тази. За гейстъшите, за гейстъши, повтарям гейстъшите. Тогава въпрос за купони, бейбе. Дали ще ти гареса? Мери, бейбе. Мери, бейбе. Мери, бейбе. Мери, бейбе. И мина окото, тринкам на мъдишкия, как си братото. Кейнсър, кейнсър, мисте кавалеро. Римата ми тени се, лайка веро. Искай живее и полно смешение. Кейнсършите са също, но без напрежение. Кейнсършите са нещо чудесно. Идва си отвътре, право е лесно. Годишен кейнсършите, не е само летен. Пия си пива и живота ми е цветен. Летновението казва, идва около е. Пак съм на плажа, как да ти кажа. Идвам по зем, аз винаги важа. Слънцето ме гари, пясъка ми твари. Пишни, мадам. Аз слушам баре. Кой? Баре. Кой? Баре. Баре. Уай! Правя тази песен за гейстъшите. Не гейстъши, повтарям гейстъшите. Тук става въпрос за купони, бейбе. Дали ще ти гареса? Мери, бейбе. Правя тази песен за гейстъшите. Не гейстъши, повтарям гейстъшите. Тук става въпрос за купони, бейбе. Дали ще ти гареса? Мери, бейбе. Мери, бейбе. Мери, бейбе. Мери, бейбе. Мери, бейбе. Значи без това! О, майко, майко мило! Какво за майко? Майко мило, майко мило! Тя не може да ни помоги! Диджей Мати, диджей Мати, продължаваме! Дай му! Аз си сипам. Спирам малко. Спирам малко да се блеща. Остана ви намирам. Ти пусти кислород да продаде. Ту, ли, ти, ру, ру, ру.
Наше сигнала е съвсем нов съвременен начин. Ема с Каспер не я даваме. И аз съм подарих и една малка тайна. Една песничка, която бях се чула. Тя стана наш сигнал и ние винаги се срещахме и изпращахме се с нея. А чакам, чакам, вече час и вие този Thank you.
Бога е така. В мен остани в мой. Тук сега, ако бях конференция на, на времето, когато се пуска и там беше, да кажа на здраве всички любени. И нежна смърт. Еге. От любов слуха. Но защо за тебе още питам?
веднага, бе, човек. Всяка нощ валеше. Ето, бебе, ти до мен спеше. Сто години време ни делеше. Ей, пичаги, това ви е за вас. Това е за вас, защото ние от тук нататък вече става много мазало. Ще мълчите сега. Записал! Тихо, тихо, тихо. Мати, ела тук да кажем чао на хората. Ето, кажи им ти нещо, защото аз и без това се блещих тук 2 часа. Ти си. Ами... Това махна балончета, че изглеждаш несериозно. Каквото и да ви кажа, слушай малко, каквото и да ви кажа, няма да е достатъчно. Затова благодаря ви много. А единственото, което можем да ви помолим, е да дойдете с нас. И следващия път, когато ще имам пак банкет. Да. И като за финал. Да. Пусти нещо. Пусти го. Ще дойдеш ли с мен? Мен. Каквото и не стане. А ние, ние всички нови благодарим за това, че гледате това, което правим. Че ни покрепите всичко това, което правим. Което ви така не се занимавате. Каквото ви не стане. Винаги ще се държим по едно. Ще дойдеш ли с мен? Да, екип е нови бои, че бяха тук. Юли и Мати, Въртал, Инстаграм. Благодарим ви много. Отвори да стане, винаги ще се държим като едно. А не, стой! Най-доброто ми се дърва престои! И ще ти пая айфоните! Ай, това с мен ще дойдеш ли, дори голям ще попред. И съм без цял от вече. Е, пак! Ето бе то грам, бе, човек! Е, бе, бе! Стига ли това? Благодаря ви и лека вечер! И... Чао ви! Ако се пробвали плана, ще се опиташ да се изнаш. Не бе ли, ще го спрял, бе? Ще ме стопиш, и ако на ване ще ме стоп. Нормално ли ще си с мен, ако съм некакво? Ще бъдеш ли мой приятел? Много ви бори, пичаги, както казвам, Мати. За следващия банкет следете комьюнитито. Гледайте епизодите на Дули и Мати. Следете инстаграма ни Дули и Мати и личните ни инстаграми също, за да разберете кога ще е следващия банкет, ако ви е харесал. И също така продължаваме да си търсим място, също започваме да си търсим място, в което ще си направим секрет банкет. Или как да го наричам? Няма значение, Мати ще му лиши, ще измисли как се казва. И ще ви поканим там да дойдете и да си изкараме хубаво така заедно. Дай ще пуснем лайв за тези, които не са могли да дойдат. Да. И така? Така е. Еми толкова от нас. Да. Да. Ай си пей тия шотове вече, защото сега бех трезен тук нататък са на тук вече. Айде довиждане, 3, 2, 1, ти!